коронацията! Днес е коронацията! Прозорец отворен в този дом огрява светлината, но защо? И толкова чинди откъде? В огромните зали бях сама и нямаше танци до сега, но всичко е различно в този ден. Ще се срещна с реални хора, странно ще бъде, нали? Толкова очаквах този миг за първи път от цяла вечност. Ще танцувам, ще летя, може би от цяла вечност ще докосна радостта. От вълнение даже не дишам, но това е за добро. За първи път от цяла вечност идва нов живот. Нямам търпение за всичко това. Ами ако срещна някой за мен, ще бъда в рокле с вуал красив, с поглед загадъчен и жив, изтънчена, извирна до нослеп. Тогава пред мен ще се яви красив, непознат и даже принц. Нарочно ще се тъпча с чуждия свет и ще се смеем цяла вечер. Знам, че глупаво звучи, толкова различно от преди. Може би от цяла вечност ще съм в нова приказка. Може би от цяла вечност в мен нови чувства ще горят. И дали е безкрайно дръзко да мечтая за романс за първи път от цяла вечност. Поне ще имам шанс. Помни сега, бъди добра, всичко друго остава след това. Без страх, без плач, дори без тон, завинаги помни този закон. Но да мине този ден,